Something nasty. Здравейте, Спана е тук от Proactive. Днес ще разгледаме какво става в малкия клан. Нека само да поясня, че малкия клан е Proactive 2, а големия е Proactive, тъй като имах някои странни забележки относно това, че казвам големия клан и че звучало все едно го хваля. Големия клан не е голям, защото го хваля, а защото там са събрани само играчи, които са над Town Hall 7 и по-нагоре, Town Hall 8, Town Hall 9 и е по-стар, затова го наричам голям, защото там са по-развитите играчи, а малкият клан е Proactive 2, който е с играчите, които са под Town Hall 7 или Town Hall 7. Вече ще се решават дали да се преместят в големия клан, като станат Town Hall 7. Това имам предвид под големия и малкия клан. Днес сме в малкия клан Proactive и ще разгледаме някоя друга атака, която са направени от играчите, които са направени. Ето да видим, Монарх е направил на първия. Е направил на първия 3 звезди, нека да видим тази атака. Не изглежда много труден. 2 лоубрейкъра. Пуска деплойва си гигантите, още 2 лоубрейкъра. Пуска останалите гиганти. Още 2 лоубрейкъра. Уизардите отзад да уверят сградите, които са зад него. Рейдж спел. Ето, че Barbarian King навлиза навътре и той. Още лоубрейкъри. Само не знам защо не си пусна всичките останалите трупс, останалата армия. Има 21 арчера, които още не е пуснал. Няма и намерение 6 уизарда също. Аз по принцип си пускам всичките единици, защото атака става по-powerful, по-мощна. И някой път заради някоя друга единица, която не съм деплойнал, няма да ми стигнат да направя 100% или 50% с 10 звезди, няма значение, зависи от базата и атаката. Но това съм аз. И това са трите звезди на Монарх. Монарх е абнормал от големия клан, той има още 2 профила, Монарх и Корм са негови в момента. Ето това са 3 звезди. И така, видях атаката на Провол и нещо не съм удовлетворен от начина, по който атакува. Сега ще ви покажа едната от неговите атаки. Само да намеря. Значи атакува само с гиганти и с арчери. Добре, атакуваш с гиганти и арчери. Не знам защо не проверяваш. Първо трябва да провериш дали има Clan Castle Troops. Ако излезнат Clan Castle Troops, тези гиганти си заминават директно. Второ, имаш късмет, че няма Clan Castle Troops. Второто, което е, пусна арчерите долу, където никой не ги пази, а не зад гигантите. И по този начин Мортъра се справя с тях и ги избива. И остават само гигантите, което е много глупава атака. И ето гигантите влизат и остават само те. И 2-3 арчера зад него. И по този начин му остават само гигантите. Гигантите са много бавни. И със сигурност няма да му стигне времето да направи 3 звезди на тази база. И със сигурност не се атакува по този начин. Другата атака, която гледах неговата, беше с гиганти само. Също много лоша стратегия, само гиганти никога не се използват. Няма голям ефект от тази стратегия. Само гиганти, те са много бавни и не могат да се справят с базата както трябва. Ето да видим и нея. Атаката само с гигантите. Така. Със сигурност не се атакува само с гиганти, плюс това ако имаше Clan Castle Troops в Clan Castle, в замъка, тези гиганти изгарят на момента. И ако също така и той е Lightning Spell, нямаш да оправя, ако имаше Wizardi в Clan Castle Troops, така че не се надявайте на Lightning Spell да се оправи изцяло с Clan Castle Troops, ако има евентуално. И ето, че само гиганти остават.
както то не е имало друго, а е имало едва Lawbreaker, с които да влезне. Но в тези гиганти няма да му стигне времето за никъде. Плюс това има сгради отстрани, за тях поне трябваше да има арчери, които да се справят с тези сгради. Ето сега с тази сграда, тази сграда горе, тази долу. Виждате, не му стигна времето. Начинът, по който се атакуват тези бази е ето този. Същата база атака от Кейдрю. Сега ще видите неговата атака. Ето, пуска гигантите първо. Арчери зад гигантите, а не отстрани. Lawbreaker да се внедрят, да счупят стените пред тях. Уизарди, още Lawbreaker. Имаше Springtrap, затова пусна още Lawbreaker, но те вече влезнаха навътре. И ето как гигантите поемат ударите напред, а назад са арчерите и уизардите. Виждате сами, по този начин базата се разбива много по-лесно и времето със сигурност ще стигне за 3 звезди. Ето, виждате сами. Остават още 30 секунди до края на реплея, но със сигурност се имало още. Тук е пуснал Lightning Spell, но не се справя до цяло с къщата, но ето, че това са такива звезди. По този начин трябва да атакувате не само с гиганти или с гиганти и арчери, които са пуснати в нищото. Ето е атака на Bar 9. Тъй като той е видял явно, че няма Clan Castle Troops, директно започва атаката. Пуска арчери отстрани по сградите, които са. Пуска гигантите. Lawbreakers, внедрява се. Wizard и арчери отзад. Healer. Ето, че имаме атака из Healer. Вижда явно, че няма Air Defense, затова използва Healer, за да хилва гигантите. И по този начин се справя с Defensive Buildings, без да му измрат гигантите. И ето, че сградите отстрани са разбити от арчерите, които деплойна преди малко в ъглите. И остават само тези сгради, които са по средата. И откъдето се прави главна атаката. И ето, че това са 3 звезди на Bar 9. Браво на него. Сега ще пробваме аз да направя една атака. Моите Clan Castle Troops са Healer и Archer. В Army Camp имам 8 Wizard, 12 гиганта, 6 Lawbreaker и 26 Archer, тъй като мястото ми е 130. Да видим кой може да атакуваме. Някой, който Air Defense му е по-използван по-напред. Примерно този. Ще влезнем тук. Ще пуснем Lawbreaker. Първо гиганти, разбира се, да може Archer Tower да бият по тях. Lawbreaker да се внедрим, да счупят тези стени. И от тук влизаме, чупим Air Defense и веднага пускаме Healer. Да пробваме тази стратегия. Пускаме гигантите първо. Lawbreaker. Още гиганти. Арчери за тях. Wizards. Още Lawbreaker. И ето, че Air Defense се замина, затова пускаме Healer. И гигантите вървят напред, поемат демидж, Healer отзад ги хилва. Отстрани виждаме как има и други трупс, които се разделиха, но това смятам няма да е проблем. Ето е първата звезда. Healer си е жив, продължава да хилва гигантите. И това ще бъдат 3 звезди с Healer атак. По този начин се играе с Healer атак, с Healer и гиганти атаката. Винаги трябва да се отървете първо от Air Defense. И ето, че остана само един канон жив. И
3 арми кемпа и клан Кесъл. Отстрани няма сгради. Даже не се наложи да използваме Lightning Spell. Тези явно са от неактивните, защото нямат клан Castle Troops. Аз предварително видях, че нямаше от предната атака. Нямаше клан Castle Troops, затова не проверих, но принципно винаги се слагайте на Archer да се провери дали има клан Castle Troops. Избиват се и тогава се атакува. И това са 3 звезди от мен. Това е от мен. Обясних ви разликата между малкия и големия клан. Да не си мислите, че имам нещо друго на предвид. Общо взето, по този начин атакувайте ако можете, не правете грешката на Прово или Прово и продължайте в същия дух, бъдете добри и им правете по 3 звезди, както правите до сега. Това е всичко от мен, Clash On.